да преподават. Много чудесно. Франция, Париж, моята мечта. Много се радвам. И къде сте? Още ли преподавате в моето училище? Да, още съм там. Чудесно, много се радвам. И аз се радвам, че те видях. Много се радвам, че те видях. И аз толкова се радвам, че ви видях. Дайте ми някакви координати да можем да си пишем. Разбира се, разбира се. Как мина времето? Наистина удобно беше. Заповядам. Сигурна съм, че пак ще се видим. И аз се надявам отново да те видя. И на теб. Благодаря ти. Чао. Отнеси частичка от мене в Париж. Една учителка заслужено щастлива с плода на своите семена. Аз, ученичката, в живота си успяла и искам още да вървя напред. Случайна среща, миг благословен. Случайна ли? Случайно нищо няма. Случайна среща, миг благословен. Случайна ли? Случайно нищичко не става. Как си, певецо мой? Тази сутрин отново си гладен. Виждам, че от ябълките ти се иска. Потърпи, стана още една тетрадка. После ще ти сложа семенца и вода. Ще ти дам и ябълчица. Скъпа госпожо, много бих искала да ви поднеса своя коледен подарък. Реших да го направя днес, веднага. Моля, приемете го като знак на благодарност за всичко това, което направихте за мен. Нека мечтата ви стане реалност. Прегръщам ви, Елиза. Една учителка заслужено щастлива с плода на своите семена. Аз, ученичката, в живота си успяла и искам още да вървя напред. Случайна среща,
случайна ли, случайно нищо няма, случайно